Добър ден! На вашето внимание представяме тристан апартамент с 2 спални, 2 бани, с много добро разположение, 2 тераси. Това е едната баня. Тук е трапезария с хол, с телевизор. Това е едната голяма спалня, в която може да се излезе на балкона също, както и от хола. Това е едната от терасите, а другата е в съседство. Това е другата много симпатична спалня, от която се излиза на втория балкон. Съответно, това е втората баня. На вашето внимание. Тук е душ. Съответно, мивка, бойлер. Много добро цветово решение в самата баня. Бюджетен, това е вашият апартамент за вашето семейство. Успешен ден и довиждане!